час и половина тук е предимно насочено към децата и е част от Международният форум изложение Здраве, щастие и красота, който се случва за мистер Неделчев. Четвърта поредна година тук в Русе, защото явно русенци се интересуват от всичко здравословно, което ни заобикаля и набира скорост тази тенденция в нашето хранене и начин на живот. Сега, започваме първо с децата. Я ми кажете, обичате ли да си покапвате банани? Да или да? Едно. Знаете ли как да си отворите бананчетата да отгоре, да ги отчупите? Леле, колко сте големи и печени. Добре. 3, 2, 1, старт! Айде, давайте и да видим достойно кой първи ще се справи. Ох, мамо, това е 11 часа в темпо да ядеш банан не е лесна работа. Майки, не се тревожете, ако не обядват. Това е положението. Вкъщи, ако не можете да ги накарате да ядат. Така, ето, за да пазим и чисто, нали? Това също е важно. Браво, много ви благодаря. Попълни ли са ви коремите сега, а? Мария, ти си... Елай ти да помагаш, айде, тя тръгне. Обърни се напред, внимавай и слушай. Тази жълта и сочна цигулка на късното лято е булка. И кой ли сред дългата суша отказал би зрялата груша? Вярно, ръкопляскайте, тук имаме абсолютно верен отговор. Благодаря. Международното форум изложение Здраве, щастие и красота. И ми се иска да ви насоча вниманието към лекцията, която ще се случи до вечера от 19 часа. Тя е на Еленко Ангелов, семинар Здравей, младеней и богатей. Със сигурност това лице ви е познато. Той е един от известните български лектори, психологи. Може би сте го виждали в предаването на Гала, доста дълго време гостуваше там.
Тук ми почущаха, че входа е само 5 лева, така че стига да се интересувате от подобни неща, със сигурност ще бъде интересно. Сега продължаваме с... Знаеш, ще ми трябва малко място тук. Добре. You say
Ако кокошката стои на един крак и тежи 2 кг, колко ще тежи, ако стои на 2 крака? 4, не? Абсолютно вярно. Ето, заповядай. Zumba fitness, I'm ready. Zumba fitness, I'm ready. Zumba fitness, I'm ready. Zumba fitness, I'm ready. Left foot off the ground, left foot off. Ready?